Mazda, Opel, BMW се обчитат най-добре, но Москвич и Лада лазят ми по нерва и стоя на КПП, а живота си тече. Моля се и питам се, как да ви прекарам. Повеснях и полудявам, но сърце те нося. Цял живот ще те глобявам, па макар да страдам. Ти си моето имане, се и аз душата. Мой шофьоре и моя сладка мъка.